Има жени, на които бритона винаги пада пред очите и аз съм една от тях. Започва се едно пипане, прибиране зад ушите и опити за удобство, което може да се постигне, когато фиксираме по някакъв начин този бретон. Всяка жена може да прави плитка, но сега ще ви покажа един малък трик как да направим тази плитка доста по-различна само с едно движение. Започваме! Направете лек обем на косата си, като не включвате бретона, който искате да приберете назад. Разпределете бретона на 3 кичура, 2 по-плътни и 1 тънък. Сплетете една по-отпусната плитка. Когато сте към края, хванете с едната ръка тънкия кичур, а с другата избутайте другите два посока корена. Фиксирайте по ваше желание. По-свита, по-разгъната, както ви харесва повече. Завържете с гумено ластиче. Фиксирайте с фиба или ластик към задната част на косата. Бързо, лесно и различно. Бъдете сигурна, че ще получите комплименти днес.